Момичето Жеръв е история, предавала се от поколение на поколение в японския народ. Светът на приказката във времето е станал по-богат и по-интересен с помощта на човешките ценности, надежди и фантазии. Тази прекрасна адаптация на Къртис Манли с илюстрации на Лин Уан ще ви завладее. Красива история, звучаща като поезия. Японското хайко ще заплени съзнанието ви и ще ви пренесе в други светове. Кое е момичето Жеръв и защо Ясухиро, младо момче, живеещо с баща си, е готов не само да напусне дома си, а и да загърпи човешкия облик? Момичето Жеръв е приказка за вярното приятелство, за предателството и за победата на доброто.